Разрушителният потенциал на клоновете е определен чрез инициалния коефициент на размножаване и субкултивационния коефициент на размножаване, като са взети предвид броя порастващи клонички, получени от първичен или вторичен експлант за 6 месеца. Субкултивирането стимулираше образуването на нови порастващи и субкултивационният коефициент беше много по-висок от инициалния, като разликата е статистически значима. Клонове, чието клонички бързо достигаха размер за субкултивиране и при нарязване на данъка нови порастващи, имаха и най-висок годишен коефициент на размножаване, а клонове, които образуваха пълни форми на порастващи и даваха и образуваха луковички за по-дълъг период от време, имаха и най-висок годишен коефициент на размножаване. Предвид литературните данни се очакваше, че с времето коефициентът на размножаване ще спадне, но при второто субкултивиране беше установено, че повечето клонове се пазиха и дори повишиха коефициента си на размножаване. Следователно, в условия на непрекъснато субкултивиране, размножителният потенциал се запазва и това е вероятно за дългосрочно поддържане на ценни генотипове. Коефициентът на размножаване е по-специфичен и зависи от нови генетичните особености и от периода на субкултивиране на получените луковички. Съдържанието на гаманхамин и колини 4 съпътстващи органида беше изследвано в клоновете през 3 месеца със срок от 2 години по метода HPLC. Беше установено, че любително получените клонове продължават да синтезират характерните за вида алкалоиди и запазват характерния за домно растение алкалоиден профил. 4 клона бяха определени като клонове от алкалоиди, 2 клона като клонове от алкалоиди, повечето клонове съдържат алкалоидин или колин, с различно съдържание и различно съотношение и бяха разглеждани като клонни ексенцити. Клонните с происход от дунските популации на главната клонича съдържаха клонни ликолин или ламинолин. Резултатите са показателни за генетична детерминираност на алкалоидния синтез и дават възможност за селекция на високо продуктивни алкалоиди клонове. При проследяване на динамиката на съдържанието на галактамин и ликолин беше установено, че клонове с еднакъв алкалоиден профил могат да проявяват сходна динамика по отношение на галактамина и ликолина. Такава тенденция беше установена при клонове от смесен тип по отношение на ликолина, при клонове от галактаминов тип, както и при клоновете с происход от дунавските популации. Селекцията на клоновете е направена по показателите на флория на получените порастващи луковички, стабилност на коефициента на размножаване и съдържание на галактамин и ликолин. Като перспективи за получаване на галактамин се прави на клон и един клон е перспективен за получаване на ликолин. Резултатите от фитоадаптацията на инвитро получени луковички от клон 2 показват, че диаметърът на луковичките е съществено значение за успеха на адаптацията. Луковички с малък диаметър, дори вкоренени, когато бяха засаждани директно почвата през песната, показват нисък процент на успешна адаптация. При предварително укореняване на луковички с диаметър 8-10 мм и засаждането им директно в почвата през пролетта, получихме над 50% успешна адаптация. Определено съдържанието на галантамин в средна проба от листа на ексвитро адаптирани луковички от клон 2, установено съдържание от 3,97 мг на сушно-сухо, което се приближава до определеното за съответния кръстер популация ексвитро. Тоест, растенията запазват биосинтетичния си потенциал при целия цикъл на култивиране и след ексвитро адаптация. Бяха проведени следват експерименти с цел проследяване на възможностите за натрупване на биомаса и повишаване на алкалоидното съдържание в течна и агарова среда. При първи експеримент бяха използвани луковички с еднакъв происход. Те бяха култивирани в течна среда на протачка за 2 месеца. Вариантите на средата бяха на основа на шиви скук с различна комбинация от дълчини и цитокинини, съответно с 30-60 грама за захароса. Беше установено, че растежният индекс не зависи от концентрацията на захароса в средата.
Радиван е по-високи варианти с 60 грама милилитра сахароза, но при тези варианти глутаминовото съдържание спада, затова са предпочетени вариантите с 30 грама милилитра сахароза, като тази среда е и по-ефтина. Най-добри показатели имаше варианта с бензиловин хлорид и метилоцетна киселина с 30 грама милилитра сахароза, който имаше най-високо съдържание на глутамин и най-ниска степен на нутрификация. И този вариант беше избран за следващите експерименти с течни глутамин. Беше отбелязано спадане на глутаминовото съдържание в сравнение с определението на гаровата среда за този клон. При следващия експеримент по-различни пъти от 6 клона с различен основен алкалоид бяха мотивирани в течна среда за 2 месеца. Беше установена скоренност, беше увеличаване, продължаване на местата при всички клонове. Растежният индекс варираше силно, а клоновете се запазиха характерни за домното растение основен алкалоид. И също се отбеляза падане на алкалоидното и алкалоидното съдържание в сравнение с определението на дадена среда, което се дължи както на периода на провеждане на експеримента във връзка с установената динамика на съдържанието на алкалоиди, така и отделяне на част от алкалоида в средата и на бързото нарастване на алкалоидното нарастване.